Здравейте на всички, както виждате. Положението тук е лайняно. Така. Тук съм на едно място до селото Полчане, Сливенско. Случайно го видях на Google карти и си викам бе, я да отида малко така да се направя една малка тренировчица тук. И ето ме на място. Нищо специално не съм очаквал, даже точно е такива условия, като тези, които ги виждате на камерата, на екрана, очаквах. За тренировка е идеално. Свърткаш тук е природката. Скалата се преодолява лесно, не е дълбока, не е от тая, която полепва по гумите и стават по-голям, доста по-голям размер, до такава степен, че не могат да се движат, да запецват. Но и за него проблем си има лесно решение. Камъче се взима от земята, пръчица, отстъргва се и така. Тук не е лошо в момента. Харесва ми на мене. Тихичко, спокойничко. И точно като го казах и сега някой гръмна от цял си, някаква бомбичка. Се чух сега преди малко. Така. Е, продължавам се напред. Да се джиткам тук. Даже виждам следи от колело. Някой минава от това цялото. Добре, продължаваме напред. Странични пакечки има от такива животински, от зайци, чакалчета, лисици, също има в тая равнина, тук съм виждал. Ето ще спра малко да ви покажа малко повече за мястото, където се намирам. Ето. Ето така, гора е тук. Okay.
още на стенцето. Приятничко. Тук вървях в посоката, в която ми бяхте видели. Някаква пътека, където се разкарват хората, животните по нея. Овце, козички, крави. И се вижда хубаво поле. Каква длъж само тук. Много е хубавичко. Тук става, който иска да дойде на пикник да се направи. Тук в горичката на пролет. Например, когато всичко вече става зелено. Там да се постели човек нещичко. Сам вече изкаря кой каквото иска. Може и двете. Кой каквото се измисли? Хубаво на стенци. Лесно достъпно. Може и да се дойде от този черен път. Там е шосето, което е асфалтовото шосе между село Калояново в ляво, а в дясно се намира Желево и Вода. Ето там някъде по средата се хваща тая отбивка, този черен път и се идва тук. Да му пина една водичка. Хубавичко тук. Здрасти! Драги зрители, мога да ви кажа също, сега ще ви покажа една много хубава рецепта за който иска да свали примерно да речем 10 кг. Не, то даже не е примерно, аз съм го изпитал това нещо всъщност. Извинявам се за грешната дума. Значи като го взех и това колело, което го карам сега в момента, имах едни 10 дена, всеки ден не се спирах и карах. Не бяха големи разстоянията, от порядъка на 5-6 км. На моменти, значи смесено, едни дни 5-6 км, други дни
10-12 смесено. И така за 10 дена свалих 11 кг. И това се следях през това време килограмите. Ето една хубава рецепта за по-бързо отслабване, който иска. Нали, който няма колело, примерно, може да се вземе каквото и да е колело. По личен избор. Ефтено, скъпо, средно скъпо и т.н. Кой каквото иска. Всички видови класове стават. Да е колело. И да се кара според моите препоръки. Дай, че имаш тук. Плашех го. Беше легнал в полето да се почине. Много трасна, бе. Голям страх. Иди в заек. В горишката аз не можа да заснема. Бях, един лисик дойде. Видях колелото ми и обърна в друга посока. Иначе мене не ме видях, защото аз бях малко по-настрани от колелото. Интересна случка. Бях един лъжия, имах пушка направо. Те е убит, защото той беше до мене буквално на 10 метра беше от мене. Те. За рецептата за бързо отслабване, което иска, това е начина. И разбира се, който иска да се задържи тия свалените килограми, да, нали, да продължава да се тренира. Не казвам, че всеки ден трябва да се кара задължително. През ден, през два, през три дена е добре за поддържане на формата. Иначе 10 дена, като свалях килограмите, въобще не съм се чувствал зле, няма такива работи. Всичко нормално се беше. Хапах си нормално, както трябва да бъде. Не съм се лишавал от нищо. Е, разбира се, не съм и прекалявал. Де. Едно нормално хапване, както може да се направи човек, и това е. Не говоря за изяждане на цяло пиле наведнъж и т.н. нататък, някаките виз глупости, както правят някои, но то вече там е друго. Там вече отиваме в сферата на културизма, големи хора над еди си колко килограма и т.н. нататък. За състезания, дето са подготвят и т.н. нататък. Това беше всичко от днес. Благодаря ви за гледането и хубаво изкарване на новата година.
Довиждане!